лева за една седмица с партньорската програма на Temu и сега в няколко лесни стъпки ще ви покажа как можете да го направите и вие. Здравейте и добре дошли в Печели онлайн, мястото, в което ще откриете най-добрите идеи за генериране на допълнителен доход в интернет. В това видео ще ви покажа как да си направите партньорски профил в Temu и 3 начина, чрез които можете да изкарвате по над 600 лева на седмица от телефона си. Нека започнем с първата стъпка, а именно създаването на партньорския ви профил. За да създадете своя партньорски профил, първо трябва да влезете в платформата за партньори чрез линка в описанието на това видео или като въведете този код в търсачката на Temu. След като вече сме в платформата, трябва да натиснем бутона "Започнете". Ще се отвори прозорец, чрез който трябва да се регистрираме или да влезем в вече съществуващ профил в Temu, ако имаме такъв. Така изглежда и самия портал, през който се случва магията. Вдясно виждаме бутона "Оторизиране". С него се отваря прозорец, в който трябва да въведем социалните си мрежи или други платформи, които ще използваме, за да изкарваме пари. След като профилът ни е вече оторизиран, е време да видим и 3 лесни метода за изкарване на пари с Temu. Първият от тях е споделяне на промоционални оферти. Всеки партньор на Temu получава собствени кодове и линкове за отстъпки, които може да споделя със своята аудитория, като при всяко използване от нов потребител получава до 8 евро и между 5 и 20% комисиона от поръчките на поканените потребители за 30 дни. Можете да споделяте линковете и кодовете си с семейството, приятели и дори непознати във всяка от социалните мрежи и платформи, които използвате през ежедневието си. Това кара печеленето на допълнителен доход да се усеща като обикновена част от ежедневието и дори като почивка от работа. Вторият метод за печелене на пари с Temu е препоръката на продукти. В менюто вляво ще намерите секцията "Избор". Тя съдържа целия продуктов каталог на Temu, от който можете да изберете най-различни продукти, които да препоръчате на своята общност. За целта натиснете бутона за споделяне под избрания от вас продукт и копирайте вашия персонализиран линк за препоръка. Чрез персонализираните линкове на продуктите, които споделяте, ще получавате комисиона всеки път, когато нов потребител направи покупка от ваш линк. Можете да споделяте продуктите в групи за обяви, на лично съобщение на приятели и познати и общо взето където пожелаете. Това е много добър начин за печелене на пари, поради факта, че цените на продуктите на Temu са изключително привлекателни за клиентите и в същото време имат високи комисиони при продажба. Третият и може би най-печеливш начин е именно поканата на нови партньори в програмата. В менюто вляво ще намерите секцията "Покана". Първото нещо, което ще видите на страницата, са невероятните награди, които ще спечелите, като поканите човек да стане партньор на Temu, а именно до 27 евро на човек и 20% комисиона от неговата печалба. Единственото нещо, което трябва да направите, е да споделяте своя линк или код с семейството, приятели, познати или когото и да е и да ги поканите да станат партньори на Temu. Надявам се да сте намерили видеото полезно и ви пожелавам успех в започването на вашия бизнес с Temu.